Здравейте отново с въпросите, които сте изпратили на нашата електронна поща, скъпи приятели. Сега се спирам на темата, която повдига Иван Иванов, която вълнува страшно много заполяковци в целия свят и е свързана с неразрешимите проблеми на двигателя на Honda. Възможно ли е двигателят да стане конкурентно способен в хода на сезона? Какви са опциите на отбора, ако японците не се справят с проблемите? Наистина темата за престането на McLaren, за това, което се случи с тях и с задвижващата система на Honda по време на тестовете в навечерието на първото състезание от сезона, вълнува страшно много хора в света. Много коментари има, много различни тези се лансират и за причините, които доведоха до тези толкова сериозни проблеми в работата на екипа в началото на настоящия сезон. Истината е, че не всички детайли по работата на задвижващата система и повредите в нея са напълно изяснени дори сега, часове преди началото на новия сезон в формулата. Първата повреда в хода на 8-те дни подготовка беше свързана с работата на системата за охлаждане на двигателя, с факта, че не можеше по добър начин да се прехвърля достатъчно масло, за да се смазва двигателя, да се охлажда и да се намалява триенето в него. Масления резервуар тя ще да бъде променен като конструкция, като конфигурация. Неговото място в автомобила пък е фиксирано от новите правила, но след това имаш още няколко повреди в двигателите. Общо 8 двигатели използва Honda по време на предсезонната си подготовка. В същото време имаше екипи, които с един двигател караха цяла седмица. 11 обиколки максимално успяха да направят Алонсо и Ван Дорн в хода на подготовката си, последователни в една серия, без да спият в бокса, без да има някакъв проблем. Естествено е, че анализа, който се направи в Сакура, е свързан с всички детайли в работата на двигателите. Имаше един случай, който испанската преса изнесе, докато бях на тестовете, ставаше дума за това, че една от повредите беше вследствие на това, че нямаше достатъчно количество масло в работата на двигателя. Просто не бяха успели в целия хаос, в цялото напрежение, което се създаде, да захранят системата по възможно най-добрия начин. Но имаше и проблеми с електрониката. Има изобщо множество различни елементи, които не работеха по най-добрия начин в хода, дори на тези обиколки, които бяха направени. Сега, причините за всички тези проблеми, поне според мнението на по-голямата част от специалистите, са свързани с няколко възможни елемента. Единият възможен елемент е вибрациите, които не бяха отчетени вероятно от японския производител при подготовката на двигателя. Защото на стенда, тогава, когато двигателя се изследва, не може да се симулира цялото натоварване, което поема задвижващата система в хода на работата си вътре в самата кола. Тъй като в момента тестовете са забранени, нямаше как Honda да изследва толкова променената задвижваща система на писта, така както това се случваше примерно преди онзи славен период през 80-те години, когато четирима пилоти, включително Емануеле Пиро, който очакваме примерно в България във връзка с съвсем друго събитие, тестваха тези задвижващи системи у нези двигатели и те работеха много по-добре. Сега на пистата нищо не може да се симулира преди началото на тестовете, преди началото на годината. Вибрациите са така един от източниците, около които така слуховете в Барселона бяха най-сериозни, но има и подозрение, че при промяната на работата на камерата на двигателя с вътрешно горене, в две от повредите, които също така бяха анализирани от японците, причината е била работата на клапаните, защото и при тях имаше промяна спрямо това, което се случваше през миналия сезон, и за да не се натоварва толкова много цялата задвижваща система, режимите бяха свалени. Алонсо беше с 30 км
в час по-бавен във всеки един сектор и оттам насетне пък изобщо не ставаше ясно какви са качествата на шасита. Защото тогава, когато нищо не е настроено както трябва, нито работата на двигателя, нито работата на съпътстващата система за генериране на енергия при спиране, когато работи с много по-занижен режим, няма как да се види каква енергия точно се генерира при спиране, как точно тя се използва след това обратно тогава, когато трябва автомобила да върви със същата скорост направите. Все пак имаше обнадеждаващи резултати. Примерно в АМС бяха успели да анализират, че скоростта на движение на ускорение на дългата права в Барселона като покачване на скоростта е приблизително идентична с тази, която има дори Мерцедес, но нивата са много по-ниски. Ако, примерно, Мерцедес започва да ускорява от 252 км в час, Макларан започва да ускорява от 215 км в час. И един и други успява автомобил да повиши скоростта си с 40 км в час, другия с 35, или разликата не е чак толкова голяма. Тоест, системата за добавяне на енергия MGUK, кинетичната енергия при новия вариант на задвижващата система работи добре. Онова, което беше проблем миналата година, сега в тази сфера поне вече не изглежда толкова сериозен проблем. Но очевидно има много детайли, които трябва да бъдат изгладени. Дали и кога тази задвижваща система може да заработи както трябва, предстои да видим. Надеждите на японците, надеждите на феновете на Макларан в света са, че в крайна сметка проблемите могат да бъдат решени. Японците няколко пъти казват, че проблемите не са чак толкова сериозни, колкото изглеждат. Че някои детайли наистина са се повредили, но отстраняването им не е невъзможно. Като цяло, естествено, кризата е много голяма и вече води до следващите въпроси. Може ли Макларан да разтрогне контракта си с Хонда? Възможно ли е да премине, примерно, към задвижващи системи Мерцедес, тъй като при отсъствието на Мейнер, Мерцедес е в състояние да направи задвижваща система за Макларан. Капацитета на цялото производство, на цялата група от предприятия, които работят за Формула 1, е напълно достатъчен. По принцип обаче, как би могъл да се разруши един договор, който е 10 годишен, защото контракта между Макларан и Хонда е за 10 години. След третата година да разтрогнеш един договор, каквито и клаузи да има в един подобен договор, съвсем не е лесно. От друга страна, Хонда плаща колосални пари за развитието на самия автомобил на Макларан. Макларан няма спонсори в момента. И парите, които се изразходват за развитието на автомобила, идват от предимно два основни канала. Нали, единия е Honda като доставчик на задвижващи системи, но и като средства. От една страна, от друга страна Мансур Оджех с саудитските капитали и фонда на Бахрейн с капиталите от кралското семейство на Бахрейн. Те в крайна сметка увеличиха дела си през настоящия сезон, дадоха нови милиони, за да се развие автомобил по най-добрия начин. Хонда плаща и половината от заплатите на Алонсо, половината от заплатите на Ван Дорн. Заплатата на Алонсо около 30 милиона, на Бътън миналата година беше 16 милиона, около 8 милиона, т.е. 40 милиона долара приблизително Хонда дава само за пилотите. Окей, Алонсо ще напусне отбора след края на сезона, но сколко ще се намалят разходите в тима за пилоти, по какъв начин пък Макларан ще привлече, Зак Браун е изключително добър в това да привлече нови спонсори за тима през следващата година, но как ще стане, ако няма резултати. Така че аз лично очаквам да се хвърлят огромни усилия в фиксирането на проблемите. Вероятно Австралия ще бъде наистина много, много трудна. Алонсо го каза в официалното превю за състезанието, нещо, което редко се случва, да има някаква интересна фраза, която всички да изведат в заглавие. Австралия ще бъде трудна, Китай също само две седмици по-късно. Бахрейн евентуално за Гран При на Европа, ако се търси някаква странична помощ, партньорство с организация, която работи в областта на задвижващите системи, да може двигателя да даде в крайна сметка капацитета си, защото идеите в него не са лоши,
Но въпросът е, че проблемите спъват всякаква работа и никой не знае реално и какви са качествата на задвижващата система и какви са качествата на автомобила. Така че нека да започне сезона. Може би отбора се нуждае в момента единствено и само от спокойствие и постепенно да се потърси един по-добър резултат. Като цяло очакванията са, че тима би могъл все пак да се пребори за участие в спечелването на последните точки в надпреварата. Независимо от всички проблеми до момента, просто мобилизацията, капацитета на екипа са огромни и би трябвало при една подредба и най-вече при добър анализ на проблемите от Барселона в Япония да са намерени важните решения и вече в петък в Австралия да се намерят добрите настройки на автомобила. Да видим какво ще се случи. Темата ще продължи да се развива. Ние се връщаме назад в годините, в следващия брой вече на нашето списание към работата на Рос Браун с Хонда, към това, което той ни разказва за това какви са причините за някои неуспехи, които Хонда и Тойота имаха в последните години в Формула 1. Дали това е свързано с сегашната ситуация, всеки може да направи сам своите изводи. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.